Здравейте всички, аз съм Спарко и някой от вас може би си спомня, че преди да, 4 месеца коментирах този матч. Еми това е последната част, 4 месеца по-късно. Така аз изчаках да ви подразна малко. И давай все едно, както и да е. Този матч е преди 100 века, България срещу Швейцария. Та, в момента на найф раунда, нашите пичове, ако го фанат това ще е добре. И ако нямате представя какво случи между предишните два мача, мога да отидете и да ги изгледате, нали? Покрил съм ги първите две части, това е третия мап, на който ще играят нашите срещу Швейцария. Турнират, както виждате отгоре, е TWC 2016 европейски qualifier. Първия qualifier. И да, бате! В момента е warm-up, много готино. Та между другото, ако имате някакви мачове, които искате да коментирам или мачове, които искате да покрия, някои нови мачове. Така, много по-нови, някои, които не са преди, да я знам, 3 месеца или 4 месеца, мога да ги поставите долу в коментарите и ще ги видя, за да, за да мога ги покрия. Сега с това казано, нека да започнеме матча. България ще играе City Side, а Швейцария ще играе като терористи на третия мап от срещата, а именно Overwatch. Overpass. Така, ама някакъв момент тук е набил яко на това готиното, сега слиза на това долното. Защото не играе чак толкова много Overpass, така че повечето места от тук няма да ги знам. Но като гледам сега в момента нашите, швейцарците набутат яко на бето. Пушат яко бето и най-вероятно ще фанат този плант. Между другото някой беше написал, че този чили се казва всъщност Калин. Така че ще му викам Калин, защото по-големи звучи. Киловете изобщо не ги следа, ама Виктор отнесе главата на шорт. И сега то пичага тежко му сърце, защото нашите го налазват като хлеб, барки на хлеб. Гледай какво става, спайдер мой човек. Всеки момент ще те изнесат. О, но чакай малко е. Калин и спайдер. Калин, спайдер и маняк също успяват да фанат много важни фрагове и в момента Калин е сам срещу Виктор и всъщност не беше сам срещу Виктор. Сори, пичове, маняк беше зад него. Не го видях това. Ще се постарая да съм по-концентриран. Но ако не съм, извиняйте, в момента е 1 часа през нощта и няма какво друго да правя, така че да. Откачено. Как гледам сега, швейцарците ще се опитат да направят нещо подобно като първия път. Бомбата ще тръгне към Ато. Гранатите падат, но няма никой там. Нашите играят предимно дефанзивно, ма някак тук на Б се опитва да намери някой. Но Минко няма му покаже. Между другото, ето този нашия. Нямам представа как му принеса никнейма, затова му викам Минко. Така че за мен това е Минко. Маняк се още продължава да търси този важен opening kill, но едва ли ще намери нещо. Минко през това време прескача оградата, за да спотне някой, който излиза от коннектора. От коннектор са именно Маняк и Калин. А така, не Маняк и Калин, а то другия и Калин. Мерка и Калин. Всеки момент пуша ще дойде към бето, явно швейцарците са се отказали от А. А през това време Ники, който си е сменил никнейма, нямам представа защо. А ето че Минко наби демидж на спайдер, но спайдер много бързо му върна. Бая бързо му върна демиджа и тук мисля, че някой от нашите е спот на маняк и инфото ще бъде дадено. Чука вратата, тук Виктор! От нас е главата на мерка. Това е калашник, така не калашник, а за UMP за българите. Ай, тук Ники ще го заварат с... не мога да измисля нещо креативно да кажа, затова просто са го убили. Бомбата ще бъде планната, но Punisher! Отнася много бързо главата на Спайдер. През това време Минко се чуди къде са му топките или да я знам какво прави Минко. Маняк през това време връзва 2 кила. Punisher продължава да наказва с този дигъл. През това време Бъбъл. Че бе, това Бъбъл ли е? О май гъд. What? Какво случва бе, бат? Бъбъл ли игра в момента? О, имам представа тук какво се случиват.
Явно Бобо вече е в играта, пичове. Така че ето какво се случва. Едно на едно. Еми това е бат. Панишир, не се очудвам, той в момента е най-напредел от тима. Наравно с маняк, който е от Швейцария. Представям си колко хора ми се смеят. Това как коментирам, обаче прощайте, пичове, не съм. Има някакъв тренинг или нещо такова, то готин флаш ще се попне тука. Мерка много агресивен, пуша към Варел, ще спокне, нали? Да, спотва Пънишер, но не успява да му набие демиджа. Пънишер също ще убие някой тук. Ники отнася главата на Мерка. Пънишер с втори кил ще фане на Калин. Отгоре Минко се търси кил, намира го на шорти. Един войник остана за швейцарците, именно маняк, който най-вероятно ще убие Пънишер. Успява, но вече инфото е дадено къде е той и нашите ще го налазат. Така че... Да, 2 на 1 за нашите е сравнително... Сравнително лесно е това. До тук, но сега ще видим как нашите ще се изправят срещу калашниците на швейцарците. И оу шит, всъщност шорт има аватар на Гоку от Dragon Ball. Значи го гледам Dragon Ball, но както и да е. И швейцарците продължават с тази стратегия да отиват атомно, след това да ротейтват бето, което не знам колко е добре. Бобо поради някаква причина си играе точно на спот. Да, я знам, аз не съм про, аз нямам представа какво се случва като цяло, не мога да критикувам тук никой адекватно. Може би след 500 години, когато най-вероятно стана Supreme, тогава ще мога да ви псувам яко, ама както и да е, в момента смокове падат от страна на нашите, много тиха игра до тук. Никой тим. Но също тук маняк успява да чуе. Което това мисля, че Ники да и се видяха всъщност. Не знам дали Ники го видя. Мисля, че го видя. Би трябвало, но маняк 100% го видя. Това инфо ще бъде много полезно за терористите. И че не ми пука, че някой от приятелите цъкат CS. А така да GTA 5. Рано спрейвания излизат и Punisher ще рисмокне шорт. Става въпрос за шорт. Вече терористите явно се опитват най-сетне да влезат на АТО, смолкват и флашовете падат. Ето го тука, важният момент. Много смолкове и много флашове. Минко тук всъщност ще спотне спайдер, спота спайдер, но изнася и мерка. През това време Бобо изнася шорта, ама някак връща кил тука. 2-3 бързи кила за нашите. И това е 3 на 1. Нашите успяха да удържат АТО. Безапелационно Барбуков ще се гордее с тях. Дева, май трябваше да си взема вода. Защото... Защото... Що туват? CSGO Launch заложил... Залозите ги видяхте преди малко. 80 на 20 за швейцарците. Което е голяма грешка. Нашите са много добри. Мисля, че нашите ще бият. Надявам се нашите да бият. Ако нашите не бият, майка му дева. Както и да е. Отново подобна игра. И отново Камато има страсти, но Бъбъл и Виктор за сега се оправят шорт. Най-сетне успява да убие Виктор. И това ще бъде успешен бомб плант за тях, но тази граната ще го стане на пишка кръв. През това време Ники и Минко ще намерят главите на маняки шорт. Пънишер ще дойде просто е така, защото да е тука. И бомбата ще бъде дефюзната за 4 на 1 за нашите. И България в момента изглежда много добре. Имат пари момчетата, могат да си купат ако се наложи, даже АВП в ръцете на Бобо вече има. 3 калашника, 1 АВП и 1 четворка за нашите, а 4 калашника и 1 АВП за терористите. Това между другото ще е много ключов рунд, защото... А поне за терористите, защото ако не го вземат това, следващия рунд ще ми бъде еко. Минко продължава да стои на едно и също място и да скача така, за да може да открие някой, който пушва през... вода. Няма представя как му викат на това място, аз му викам вода или конектор, тя знам. А през това време Виктор и Бъбо ще застанат на лонг. Бъбо ще спотва с АВП-то към лонг. Маняк застанал до монстър. Ще търси главата на някой, но това едва ли ще стане, защото нашите не играят изобщо агресивно, нашите са приемливо дефанзивни.
Много спокойно игра играят нашите за сега. И все още играта на чакалния продължава. Трябва да се намери някой. Шорт се опитва да спотне някой от... от лонга към туалетни. Чак към банка и ето, че смоковете ще бъдат хвърлени, но ще се пушне ли? Смоковете са хвърлени, но не. Швейцарците се бекват и тук. Жуто Ники ще спотне маняк. Бъбъл си мисли, че пушката и флашката падат. Пънишер ще изнесе маняк и шорт. Ще върне този фраг бързо. Ето, че Калин ще фане Пънишер. Така че ключовия играч на България падна Пънишер. И тук Бъбъл ще намери спайдера. Това беше бомбата, ако не се лъжа. 3 в 3 ситуация в момента като цяло. 2 в 3, защото да. Тя бе... Да, заяви ти. Обаче Калин успява да убие Виктор и сега обаче ще бъде точно намерника на Бъбъл. И 5 на 1 за нашите. Сега най-вероятно терористите ще изиграят ли некои рунд. Може би не. Еми явно не, явно грешавате, явно няма представа за какво говоря. Не ме слушайте никога, пичове, явно това е положението. И така. Много готиновате. Това е бърз пуш към бето. Аз ще предикна това. Молотов е изгасен от този смок. Флашката пада. Временно заслепява Punisher, но... Терористите явно са намислили нещо друго. Явно се отказаха от този бърз пуш. Не ме вързало. Ники рисмоква монстър и тук между другото. Голяма грешка от страна на Спайдер успя да... Да го буснат супер много, което му доведе куршумите на... Там не видях на кой. В лицето му. Ето, че смолковете отново падат за Бето. Явно Бето ще ретейтват. Мерка мята смолка за онсайд. Флашка отгоре над монстър ще бъде хвърлена. Ще засепи някой, но ето, че Пънишер ще намери Спайдер. Също така Ники ще убие Шорт, но ето, че Мерка успява да върне фрага. Като бива Пънишер сега. Онсайд падат страшно много килове. Ники успява да убие Калин. Ето, че Бъбъл е отгоре на рампа и скаута точно там, където може би ще излезе мерка. Аз това мерка маняк, но явно това е било екстрей и съм се объркал. Бе, важното е, че нашите са 6 на 1 в момента, така че оле оле, българи юнаци, ала бала и така. Този имам 9 байонет лор. Един от най-ужасните ножове, които съм виждал някога. Но поне ми по-хареса от мизерните ръкавици. За щастие тук няма още ръкавици. Понеже то мачи преди 4 месеца. И тук терористите спитат да пушнат през горен конектор, за да излезнат на мидъл. Като цяло мидъл не е много пушнат от нашите. Нямам представа защо нашите, отново казвам, че играят бая дефанзивно. И при всички положения явно това ще е пуш към Ато, но ето че нашите разбират какво се случва. Микро ротейтва към Ато. И ето че първият смок пада заедно с молотов и флашка. Вече всеки се знае къде още един молотов пада. Виктор спрейва и успя да убие също с един Минко, също така убива още един Виктор с дабл кил. Вече Бъбъл успява да си хвана кил и за него. Последният останал маняк се опитва да намери някой, но... Мислято нещо, което намира емката на... Минко! Как изобщо се произнася никнема на печагата, бъд? MNKYD. В смисъл, Punisher му е много лесно. Punisher, то се произнася Punisher. Или аз съм тъп или дезам, печагата просто... Си е много инкодирал никнема. Както е, тук малко опасна ситуация можеше да стане, ако маняк беше се позабавил малко. Тук Ники между другото е много, много агресивно пушнал и успя да убие всъщност Спайдер. Флашката между другото падна лицето на маняк. И ето че Шорт успя да убие Пънишер, но Минко веднага рефрагва. Така трябва да се прави. А не, някой го от вашия тим, като го отбият и вие всичките да бекнете назад. Трябва да търсите рефрага веднага, бат. Ако можете, ако не... Ай, както и да е, не ме слушате мене никога. Аз в момента съм почти DMG, така че...
Добре, отново терористите търсят да пушнат Амидо, което им е в полза, понеже нашите явно не го гледат много натам, или поне ако го гледат много назад, точно в сайда. Никито гледа Лонга. И ето, че излезнаха от банята и Минко би трябвало да ги чуе. Всеки момент Калин ще... О, не, всъщност! Ники успя да намери главата на Чили и успя да изнесе мерка. И Ники всъщност с трипл кил успя да изнесе тримата играчи на Швейцария. Браво, е! Откачени, откачени пичове са нашите. И имат бая голяма банка в момента, особено Бъбъл и Ники. А през това време нашите скромни терористи са с 5 калашника и ще се пробват да се напънат малко на нашите. Йоу, това беше малко страшничко. За щастие не успя да го оцели. Пънишер сега ще бъде изобщо не... Защо нищо няма да му стане, успя да тагне маняк. Реакция, мой човек. Виктор през това време си държи на лонга. Ето, че ротейта ще бъде викнат, може би, или пък не. Маняк се опитва да играе като Get Right в момента и да лърква горе-долу, така тихичък е, чеква всички ъгли. Може би ще спотне някой. В момента е на много добра позиция, само тъгните трябва да направят малко шум, но като гледам бомбата, като цяло ще отиде към А. Нямам представа защо ще се пробва тази пичовете, смисъл А се провали миналите няколко пъти. Ето, че маняк ще намери главата на пънша през стената. Сега Ники ще се опита да рефрагне. И първата конфронтация за този рунд бе направена. Вече това ще накара терористите да пушнат смоковете. Влизат Бъбъл, през това време ще убие мерка. И Минко ще убие шорт всъщност. Ето, че Спайдър ще рефрагне. Но отзад Виктор, много мръсен и много мазен, успя да ги изнесе и това ще бъде дефюза за 9-1 в полза на България. Нашите в момента ги смазват. Не заяви факта, че това е City Map. Ме малко да се опънат тия пичове. Аз не съм виждал едно еко от тия пичове. Те винаги купуват. Техното еко на швейцарците са някакви тек деветки и кевлари. Punisher. Между другото, явно изобщо не му се занимава, защото си купи аутоснайпер. Така че да видим какво ще стане. Бъбъл си е зумнал там някъде на лонга. Си пази фронта и между другото всеки момент... О, през това време Ники убива маняк. Всеки момент Бобо ще намери ли някой спайдера пикни? Ах, Бобо не успя да го хване. Мята флаш и беква и ще остави Виктор да се оправя с ситуацията там, но... Положението не е толкова лесно. 4 в 5 в момента. Шорт е пушнал между другото на много добро място и може би ще успее да хване Бобо, ако естествено Минко може би знае, че са там. Калин и Шорт много внимателно пушката. Ето, че Минко си знае работата, мой човек. Изнася двама. Спайдер ще се опита да го накаже. Успява всъщност. Бълбо през това време убива мерка. Ето, че и Ники вече е там, но е в смолка. Той също ще стрейфне извън смолка. Не мисля, че Спайдер го видя. И може би го видя, но вече е твърде късно. И нашия човек ще си полегне, защото му е много лошо явно. Нищо е. Случи се такива работи. Лошо ме на човек, трябва да си легне. Ето го. Това е известно еко, за което ви говорех, пичове. Е, това им е екото. Много готино. Ма все пак... И мен ако ме водиха 10-1, вате и аз бих направил нещо подобно. Сега цял пуш през коннектор към мидъл и това е поход към Ато и вече швейцарците играят
ролята на мъртвите, понеже Бъбъл и Виктор ги разчистват в рамките на 4 секунди. И единствено останал Спайдър, който успя да убие Виктора, ама само това, бат. Само това. Нищо е, поне спро. Фак. Нещо много добре се справят в момента. 11 на 1. Не очаквах да е толкова one-sided. Мисля, че малко ще се поупънат швейцарците. При положение, че предишните мафи се справяха много по-добре. Пънишер в момента е скопнал в монстър. Ще успее ли да хване? Маняк. Най-вероятно маняк ще пушне. Ето го маняк. Голямата ти грешка. През това време Бъбъл успява да убие Шорт. Но остава на дришка кръв. Но това няма значение. Минко през това време ще ротейтне, а бомбата ще продължава да пушка Ато. А Бъбъл просто ще си ги изнесе, защото що не, бате. Като може да си ги вържа. 12 на 1 и това е. Все още не са го пуснали това аутоснайпер. Нашите Пънишър е много гнусен в момента. Нашите, ако искат, могат да си купат в момента ядрена централа, изобщо няма да им пука за парите. Не са проблема. Доколкото терористите, виждаме, че Шорт играе с Галила. С Галилео Галилей ще успее да направи нещо, ще видим. Бомбата в момента не знам къде отива, но Бъбъл агресивен от мидъл на парти балони ще намери Спайдър. Спайдър, между другото, мисля, че е много пъти умирал пръв. Инфото ще падне тука и Шорт ще успее да убие Бъбъл. Това е безплатно АВП, което Шорт с удоволствие ще вземе. Виктор си е сложил мерника тука на мидъл и гледа към коннектор. Калин ще успее ли да излезне? А през това време мерка си чилва. И този спрей може да го фане малко. Оу, Виктор! Кемпър, кемпър, ето че се отплаща кемпването. Така че, пичове, кемпвайте повече. Маняк ще бъде убит и в момента 3 в 4 ситуация. Мерка също ще пушне тук, ще намери главата на Ники. Но стига му толкова фрагове. Ще се опита да пушне от другата страна. Тук Пънишер малко дилемата, но няма значение, защото аутоснайпера му стреля бързо. Калин ще се опита да направи нещо. Мята бомбата надолу и ще намери главата на Пънишер. Ще това време Шорт идва за бекъп. В момента 2 в 2 ситуация. Калашник и АВП също 2 М-ки. А4 и S1. Виктор ще продължава да си гледа монстъра при положение, че вече ги чува. И това... О, не! Но Шорт е на дришка кръв. Макар че бомбата ще бъде плантната, Минко би трябвало да го вземе. Това статистически пича е на... Да, на дришка кръв. И нашия човек ще му отнесе главата. И това... Естествено, че ще фанеш аут снайпера, бата. Те да се опази Тоскар. Това мисля, че 13 на 1. Вау, това да не го очаквах. Честно казано, изобщо не го очаквах този резултат. Нашите в момента много ги унижават швейцарците. Все пак нашите изобщо не са слаби момчета, те са тир 2 или 3 отбор. Като цяло Headshot BG и нашите каквото име да си измислят, те пак си ги знаем. Mortal Kombat, G-Play, там другите, ето че Punisher и Bubble с всъщност не първите килове. Калин успял бия Минко пръв. Няма начин, защото и Ники се разписва. Даже ето че всъщност Спайдър ще пушне за малко да убие и Ники заедно с Пънишер, но не успя. Ники ще случи на МК-та за Калашника и ще продължи да гледа Уотър, макар че мисля, че има смисъл, понеже Бъбъл е там. Но поне му пази коннектор или нещо такова. Единственият човек останал за швейцарците е Маняк, а той е най-важният с бомбата и не знам тук какво ще прави. Нашите много са го... Не съм оставил много опции с които да играе. Той бавно чеква всичко, но всеки момент да. Просто си влезна в мерника на Виктор и той му отнесе главата. И това е първо полувреме 14 на 1. Еха! Бъбъл топ фрагва с 20 на 2. Имам чувство, че играе с ботове. Докато Калин се опитва... Не всъщност не Калин, а Маняк. То между другото швейцарците са предимно с равни килове. Освен мерка, който явно спивате или
Да, я знам, вече не му се играе. В смисъл вече второ по време, бате, и втория халф на играта и пиче дори има две скор. И така, не две скора, пет скор. Има два фрага. Както и да е. Нашите най-вероятно ще пушнат яко бето, ето че постава мерка с one tap-а. Отнася главата на Bubble, маняк. Също е там да отнесе главата на Виктор. Нашите поемат стабилен демидж тук, маняк. Също така отнася главата на Ники и на Минко. И на Punisher. И това е 4K, бат. За маняк. Той верно е маняк, пичаят. Добре, ето че вече е 14 на 2. Тоя рунд им беше много нужен на швейцарците. Адски нужен, ето го антиеко рунда и... Еха, два фамаса и емка на антиеко рунда. Не мога да кажа, че го уважавам тия пичове, но както и да е. Нашите най-вероятно, те си пушкат бето, може би. Да, его. Наши са агресивни. Ич не им пука. Може и да им запука, защото леко бекнаха. Йо, тук всъщност Калин посна си за малко сили хака да нацепи на Минко демиджа, ама Минко за щастие се измъкна. Punisher ще гледа тук да се полюшка малко в плейграунд, а Ники пази коннектор и очаква потенциален пуш, може би. Ще върнем Виктор заедно с още някой, пушкат Лонга и намират Спайдър. Той ще опита да ги задържи, ама няк просто си гледа монстър. Защото що не. Ето че Шорт идва да помогне на Спайдър и ще изнесе Punisher. Остава още един човек, това е Виктор. Ето че Виктор ще бъде изнесен от UMP. И в момента са 3 в 5 ситуация нашите. Ще трябва да преценят кое да пушнат скоро. Ама няк. Ето че намира дабл кил. Най-вероятно ще умре маняк, ако не му хелпнат. Което най-вероятно ще стане. Ники за малко да убие мерка, но... Но му върза 2 в 1, му излезнаха пичовете и ето е, браво е! 14 на 3, макар че... Не мисля, че пичовете имат шанс, освен ако не са фанатик. Не мисля, че ще обърнат нашите, ето че нашите вече спряха да се лигават и... Играят еко. И в момента... Швейцарците играят много стандартно, не като нашите някакво супер дефензивното, което не знам дали е грешка или не. Но това ще доведе бърз фраг за Шорт, но Виктор всъщност ще рефрагне и ще убие Шорт. Това е фамаз за нашите. И Punisher през това време ще хване Спайдър в гръб. И това е емка за нашите. Виктор тук ще изчака някой друг да пуша маняк. Всъщност и маняк ще падне, какво се случва в момента. Това не трябва да се случва. Калин ще убие Бъбъл, но Punisher отново рефрагва и в момента единственият останал е мерка, който не знаят позицията. Той ще молотофне камион, но има ли значение? Той хубаво ще изнесе Минко. Но 2 в 1 ситуация в момента. А то не е срещу кой, а срещу Punisher и Виктор. Два от най-добрите ни играчи. И момчетата ни бекват. Това е много интересно. Той явно не мога ги намери, но си намери фамас поне. Поне това... Оооо! Ей, хубаво човек! Да кажем, че няма телепорт, но... Ще кажем, че е прифар, това е. И ето колко бързо нещата се обръщат, пичове. И Force Buy излиза от... Швейцарците, претиснати са до стена. И... С мижевите им пари, които имат, си позволяват 5-7 UMP, FAMAS AVP и... Още им FAMAS. А нашите не се притесняват много. Организирали се момчетата, търсят инфо. Не се притесняват много много. Най-вероятно България ще успее да победи и там някой от нашите ги харасва. Мята им там. Мята им куршуми и смокове. Между другото смокове падат и на АТО. Ето че 2 кило бързо падат. Спайдър всъщност успява да убие Виктор, но Минко бързо рефрагва. За нашите 4 в 4. Но не... не виждам
начин да бият тия пичове. Освен ако не вземат тоя рунд, поне да изравнат и да го пушнат това до овертайм, ще е добре. Този флаш... не знам колко е полезен, за първи път го виждам. Може би е полезен, Боба успя да изнесе мерка, това ще почне ротейта от Чили. И ето че Execution, Ники ще накаже Шорт, Минко ще накаже Чили. Ето го нашия човек маняк, който не е наш човек. Който сега трябва да си фане клад кил. Или просто сам маха. У нашите момчета, отбора за милиони, са застанали на перфектните позиции. И Боба гледа много внимателно банка. Пънишер там си прави нещо и всеки момент Ники... Оу, чакай малко! Не го отказвайте, не може да разсвичне към Минко, но... Пичове, явно това беше всичко. Много бързо гледахте. И да. 2 на 1 за България, съответно България печелят като цяло срещата. И да. Много бързо гледахте, пичове, не забравяйте, ако имате някои мачове, които искате да коментирам. Или така нататък, да ми пишете и долу в коментар. И така, аре, чао!